И сега остана последното място, на което има много красиви цветя. И това е терасата. Както виждате на терасата, има също много цветя. Най-различни, красиви, различни големи букети. Ето примерно този много красив букет, направен със страхотно желание. Ето и тук с пролетни цветя, тук с малки розички. Тук има с орхидеи. Това са всички букети, които са ни подарени за сватбата. Разбира се, в къщата на булката има още. Това са само букетите, които са при младоженеца.